Значи аз охранявам, взимам такси, разпределям заплати. В държавата, искам от държавата и тя ми плаща. Само че заплатата в частния сектор идва от приходите. Охранителя в държавния сектор идва от моите и вашите данъци. Има огромна разлика. И как се върши работата в държавния сектор и в частния сектор? За абсолютно всяка работа. За абсолютно всяка работа има разлика от държавен и частен сектор. Държавният сектор не са заинтересовани да си вършат добре работата. Тук говорим за мотивация. Знам, че сега много хора, които работят на държавната работа, понеже ги засяга, ще опонират и ще се казват, ние не знаете ли как работим и така нататък. Добре, като работите много, а ви плащат малко, отидете в частния сектор. Ако сте качествен и добър професионалист, ще ви плащат много и ще работите колкото трябва.